Мирен. Така е. Аз ги убивам с малко. Не, това е класно. Къщи ги... От смачването мирише. Вижте, те са инвазивни, иначе нямаше ги убивам. Да. Ако бяха зелени, аз зелена не съм виждал много давно. Всички благодаря ви за както академичните лекции, председателството, председателя на научния съвет, така че минавам на пълно самообслужване. И с удоволствие ще ви представя днес това, което съм приготвил. Аз ви бях пратил едно кратко резюме, което горе-долу отразява мислите, които ме вълнуват в момента, когато вече съм направена така на прекъсването на правоотношенията, трудовите правоотношения с Исус, като частен, като щатен професор, като човек, който заема не само има академично образование професор, но и заема длъжността професор. Както всъщност става ясно и от заглавието, което съм сложил на доклада и презентацията, аз постъпих в Банкас преди 43 години, през декември 1982 година. След като се бях дипломирал в специализация екология и опазване на околната среда в БАН, с дипломна работа към катедрата по ботаника в областта на флората на морските синьозелени водорасли. Мислих си като цяло, че когато разработвах тая има столове на там и да дам или ще дойдете тук да... Заповядайте. Директор. Може би е удобно да дадем директор да стои. Аз бях там някакви смъртни. Сашко, така. Като цяло си представях, че бъдещето ми е на изследовател алголог. Имах от времето на следването ми имах 3 публикации в областта на алгологията. Едната беше за морските синьозелени водорасли от българското черноморско крайбрежие. Втората беше за фитобентуса в района на обекта Каменената гора, който сега тази година пак е на миналата година и тази е отново на мода. Даже Любо Кенгаров ми каза, че когато ме питаше за това, което сме правили тогава, аз му пратих публикацията и той каза, че всъщност моята публикация с доцент Стефан Драганов, който беше моя научен ръководител, и на съпругата ми, която също участваше тогава в това изследване. Любо Кенгаров ми каза, че това е първата публикация за обекта в Каменената гора в научната литература. И третата беше за
алгофлората на река Дунав, на която Майя Стойнева е първиятно, също с участието на доцент Стефан Драганов, но стана така, че нямах възможност да продължа в тази посока и с известна с мисъл, че правя нещо временно, реших да постъпя с получено предложение в Централната лаборатория по хиловитология, с идеята, че при първа възможност ще се разкарам там, тогава, когато ми слухаха да даде възможност да се занимавам с алгология, което беше мечтата. Но малко бях притиснат за това, защото вече бях семейен, имахме бебе, то трябваше да яде, трябваше да се гледа семейство. Първата ми работа беше в един магазин за хранителни стоки като общ работник. Той се намираше на кръстовището на улица Соколска и булевард Витоша. И поработих няколко месеца там. И тогава се появи предложение да постъпя в лабораторията по хиловитология. Вълко Бисеров го донесе предложението. И си мислих, че това ще е някаква временна работа, докато се уреди възможността да продължа с ботаническата си кариера. Обаче, ето всъщност, 43 години по-късно продължавам да работя тази временна работа. Защо на хиловитите е важна? Ами, най-напред разбира се, защото те са част от биоразнообразието и те са биологични видове, като всички други биологични видове. Всъщност за нас като общество е важно да знаем с кого живеем на територията на страната, но има няколко аспекта, които са специфични. Един от тях, че те са всъщност много често съществуват в природата като резервуари, под формата на резервуар за заразявания на човека, на домашните животни. И тук на тази картинка ви показвам един от докторантите ми от преди 20 на години. Казва се Делян Георгиев. Той също в момента е професор по екология в Тракийския университет в Стара Загора и е ръководител на катедрата и е декан на аграрния факултет. Неговата дисертация беше върху нематодите от семейство Протослонгиниде, които са паразити по овцете и козите, живеят в белите дробове и предизвикват така наречените хелминти пневмонии и се причиняват от паразити, които всъщност междинните им стопленици са сухоземни охлюви. Тук на тази картинка виждате изолирани ларви от охлюви и Делян направи едно доста добро изследване върху динамиката и на различните видове охлюви и размерната им структура за пренасенето на тези паразити. Освен това, освен като източник на заболявания за хората и животните, хиловитите са също важни и от гледна точка на опазването на биологичните ресурси, ловни птици, ловни бозайници, риби. Всички те могат в една или друга степен да бъдат заразени с паразити. Това може да се отразява на здравното им състояние, може също да се отразява на качеството на продуктите, които се получават от тях, в крайна сметка и на здравето на човек. Те са също важни от гледна точка на
опазването на популациите на защитените видове животни. Ние знаем доста случаи, когато при определени флуктуации на параметрите на околната среда може да настъпят равнища на инвазиите, на заразяванията, които са в голяма степен сериозни, че да предизвикат заболявания по животните, които иначе при нормални условия се живеят в един баланс с едно равновесие с тези паразити. Има и по тях, но като цяло при нормални условия всъщност много рядко има негативни влияния на хелминтите върху състоянието на популациите на гостоприемници. Всъщност паразитите не са никак малко и е добре това да го кажем на основата на някакъв конкретен пример. Ето тук виждате данните от тази книжка, която преди 20 години правихме с Тани Мичев, Майя Стойнева и Ани Петрова и с участието на много хора, включително и на някои, които са в момента в залата. Това беше чек-листа на резервата Сребърна. И всъщност всички ще се съгласите, че това е една от добре инвентаризираните територии в България. И се оказва, че в нея, на тази територия, тогава бяха установени 1319 животински вида, като тук са дадени по групи какво е представянето на отделните групи. И всъщност излиза, че ако общият брой на животните е 1319 регистрирани в този резерват, паразитите са 108 вида, а от тях хелминтите са 204 вида. Тоест, около една четвърт от известните видове животни в тази относително добре проучена територия представляват паразити и около една шеста представляват паразитни черви. У нас в България хелминтологията има доста дълги традиции. Преди, да кажем, 1950 година, да не кажем и 1990, с предимно малко на брой медицински лекари и ветеринарни лекари са работили в тази област. Те основно са се занимавали с това, което правят лекарите, с лекуването на животни и хора, съответно едните и другите. След 1950 година се създава специализирано звено към Българската академия на науките, което е било лаборатория по хелминтология. Всъщност важно значение има за създаването на това звено. Руският академик Константин Иванович Скрябин, който по това време беше ръководител на една доста многолюдна школа от хелминтолози в Русия. И по време на неговите посещения в България той убеждава тогавашния председател на БАН, академик Тодор Павлов, че е много важно в България също да се създаде специализирано звено в областта на хелминтологията. Първоначално той е използвал материалната база на Софийската зоологическа градина, която е била също част от БАН.
И на тази снимка можете да видите, за някои от вас предполагам, добре познати лица. Горе в дамата най-от ляво е съпругата на академик Скряби. Него ще го познаете по бомбето и Балтона в средата. И българските присъстващи, и още една руска професорка, Шиковалова, втората от дясно наляво. Останалите са доктор Янчев, с който извинявайте. Доктор Янчев, който когато постъпих ни беше най-високият мъж в средата, ни беше ръководител на секцията. Той, между прочим, е баща на нашия колега Иван Янчев. Най-отясно е Елена Димитрова, която е била научен ръководител на моя научен ръководител, професор Генов. Значи аз съм нещо като внук. Младежа най-от ляво, като му стърчи главата, е херпетолога Владимир Бестов, който по това време е имал интереси в областта на изучаването на оксидиите на животните. Ден Качева, римен паразитолог до него, и Дим Бошков отзад, име, което биологите от моето поколение знае много добре, защото всъщност повечето, аз поне съм се запалил по биологията, четейки неговите научно-популярни статии от времето, когато бях пионерч. Ето хората, които са работили преди, особено много преди нашето поколение в областта на хелминтологията. Професор Паспарев, бивш директор на Зоологическия институт, и неговата съпруга Анастасия Паспарева са всъщност изследователите, които са направили първите обширни изследвания върху паразитните черви на птиците в България. Доктор Янчо Янчев, който работеше основно по паразити на хищните бозайници, Петър Камбуров, ветеринарен паразитолог в Тракийския университет Стара Загора, госпожа Кремена Петрова, която работеше също, тя е била помощничка на Паспареви и разработваше също паразитни черви. Всъщност, когато постъпих, тя беше още на работа. Професор Георги Бачваров от Пловдивския университет, специалист по хелминти на земноводните и мечурите, академик Иван Василев, ветеринарен паразитолог, професор Тодор Генов, моя научен ръководител и на много от хората от нашата секция, на Рета Костадинова, на Влада Пенева, на Вълка Бисърков и така нататък, и Денка Качева, специалист по хелминтите на рибите. Това е вече нашето поколение, което се разбира по това, че снимките станаха цветни. Тук най-ранната снимка, където сме аз и Рета Костадинова в средата, е още преди да станат снимките цветни. И сме да вървичаме. И аз може пушкам, да ме става и тя. В ляво виждате професор Генов, Вълко Бисърков, днес Чипев и Рета Костадинова. От дясната страна е доцент Златка Димитрова, нашия български специалист е кантоцефали, доцент в Тракийския университет, един от малкото специалисти в света по глупата. Маргарита, която беше докторантка на Гергана Василева, самата Гергана Василева, Павел Николов, Ясен и Яна с мене. Всъщност, не са много страните в Европа, които имат добре
развити национални хематологични школи. Като доказателство съм ви представил заглавната страница на обобщението на Пална Европея за паразитни черви, където авторите са някъде към 14, мисля. И всъщност в това обобщение материалите за паразити на птици са представени от Анетна за треватоните за Европа, от мен за цистодите и от Славка Димитрова за пентоцефалите. Останалите, които са тук, има специалисти по различни паразити на бозайници, на сладководни или на други групи гръбначни животни. И дойдохме до цистодите. Всъщност това е едно обобщение на видовия състав на известния видов състав на цистодите от фауната на България, където всъщност се вижда, че у нас се срещат 14 семейства, 128 рода и общо 288 вида от цистодите. Като тези данни са преди 10 на години, не сте правили по-нова инвентаризация да обобщим данните. И описаните от България видове са 15. Ето това е списък на описани от България видове. И всъщност ще видите, че по-голямата част от тях са от дребни бозайници, от гризачи. Има също и няколко вида от птици. И от тези, които бяха на предишния слайд, за сега са ендемични за България, не са известни от други места. Тук са такива, които са описани в България, са установени също и в други страни, като отново тук имаме видове на птици и на бозайници. Ето това са два от описаните видове паразити на неомис, на лобните гамелотки. Как се казва неомис на български? Извинявай, Фадия, съм разбрах как се казва белозъбката. Не, лобните. Сигурно, да. Да. Така, както си спомнят от училище, от университет, обикновено цистодите и тегрите се развиват в най-два гостоприемника. Единият, в който се развива възрастния грибняк, се нарича краен, дефинитивен, там, където се развива ладата, се нарича междинен гостоприемник. И тук това е една друга примера с свинската тения. Този слайд ми е бил от когато съм изнасял нещо в Испания, молодяща страна, и съм да ми останал Антонио Бандерас, като край гостоприемник. И изнасям в англоговоряща страна слагам роки. Защото изобщо си виж на хора, които ядат сурало месо. Поради което човек може да се зарази с съответните паразити. Както си спомняте, яйцето заразява, се поглъща от междинния гостоприемник, в него се развива ларва и по хранителен път
се заразява крайния гостоприемник, след това с изпражненията на крайния гостоприемник членчетата се изхвърлят в околната среда и стават източник техните яйца, които съдържат за заразяване на междинните гостоприемници. Това е общия модел на цикъл. На цистодите има и такива, които имат по два междинни гостоприемника последователно. Има и, макар и много малък брой видове, могат да имат пряк цикъл. Това го казвам, защото всъщност искам да ви обясня, че всъщност много по-добре знаем и можем да идентифицираме и знаем къде живеят възрастните форми. Много по-малко знаем за лагните форми, какви са жизнените цикли и кои са всъщност тези животни, които ги пренасят. Тук на тази картинка е показана първата класификация на цистодите от началото на 19 век от Рудолфи. Това е един от хората, които най-напред, след Линей, използвайки линеевската методика, първите масови описания на паразитни черви са направени от Рудолфи. И всъщност тогава той вътрешните черви или хелминтите, той ги е разделял на 4 разреда. Първия и втория са съответно нематодите и трематодите, а третият са възрастните цистоди, а четвъртият са техните ларви, за които той не е подозирал, че те са ларви, така наречените цисти черви. И едва 50-60 години по-късно е доказано, че тези цисти черви са всъщност ларвите на цистодите. Това най-напред, между прочим, е доказано по доста интересен начин. Един виенски съдебен лекар, който се е казвал Кюхенмайстер, всъщност е имало спор дали е възможно ларвите, които са при аутопсии се намират в хора, заразили да кажем черния дроб или други вътрешни органи, дали могат наистина да, както са започнали да предполагат, да са ларви на тените, които живеят в червата. И всъщност с цистицеркус целулозе, което е ларва на тения, на говеждата тения. Той е направил експерименти по малко некомарен начин, наразявайки един затворник, осъден на смърт, с намерени такива ларви, като описва, че в 72 часа, 60 часа, 36 часа и 24 часа преди екзекуцията е му е дал съответно 12, 18, 15 и 18 екземпляра и след екзекуцията го е аутопсирал и е намерил, че те са се развили в ларви, така че това е първото доказателство, че така наречените цисти черви са ларви на рентовидните черви. И мисля, че от съвременна гледна точка е доста
впечатляващо от гледна точка на етиката на научните изследвания, но такива са били времената. Наши дни, всъщност, ние също сме участвали нашата група в изучаването на жизнени цикли на паразити по птици, като един от моделите, които сме използвали, това е солнечните рачета, като всъщност стана така, че най-напред го направихме в Испания и в Португалия, и в Северна Америка и в Южна Америка, но в България все още не сме го направили, въпреки че имаме подобни биотопи. Най-напред го направихме на блатата Одиел, важна зона в поречие близо до устието на река Одиел, където има общинни солници и където има много артемия. И всъщност след първоначалното изследване на различни видове, освен артемия, които се срещат в солниците, няколко вида бръмбари, няколко вида мухи, ние всъщност установихме, че единствено в артемия намираме паразити на птичи цвестови и концентрирахме по-нататъчните си изследвания върху тях. Това, което виждате от лявата страна, с струпвания от артемия, от дясната страна кафяните неща в този налет, който се вижда по повърхността на водата, са така наречените цисти на артемията, които представляват всъщност покрити с твърда обивка яйца, а жълтото нещо е корена на средиземноморския бор Пиноспинея, който е много добре представен в този район. И всъщност вътре в тях ние намерихме ларвите на съответните видове цвестови. Тези първите три на първия ред отгоре са паразити на фламинго. Ние ги разпознаваме по това, защото в ларвите е развит изцяло прикрепителния апарат, с който те се прикрепват към червона гостоприемника и сравнявайки го с структурите, които има при възрастните цвестови, ние можем да ги определим. Тези отдолу първите два вида са паразити на дъждосвирцови птици, а най-отдясно малкия, където е посока има стрелка, е паразит на мурците. И ето така изглеждат техните прикрепителни структури, когато им приложим една от методиките, с която разговаряме и която ни позволява да ги идентифицираме. Така че всъщност това, което бих искал да ви обърна внимание е, че за много малък процент от видовете цвестови в световен мащаб ние знаем кои са предимните гостоприемници и че това може да бъде една много интересна тема за бъдещи изследвания, да бъдат открити всъщност пътищата, по които те циркулират в природата и кои са видовете, които ги принасят. Следват няколко обобщения за видовете състав на различни групи паразитни черви по фауната на България, И тук се вижда, че моногенеите, които са по същество паразити на риби, които са известни за нашата страна, с 118 вида установени. Има видове, които са открити само за България. Тук са данните за тревопалите. Мисля, че тази справка ти си я правила за
там за един сборник, който беше Анета Костадинова. Тук са 349 вида известни. И това са видовете, които са от България. Това са едни видове, които са описани от Анета Костадинова от Черно море, паразити на кефаловите риби. И за бентоцефалите, те са по-малко, те са около 50 вида известни за фауната на България. За паразитните леватони, тези данни, които са тук, са за 228 вида, те са от тези 10 години. Ето едни неватони, които са описани от Ясен, които са и от мен. Те участват с които са паразити на черния щърчил, най-вероятно. Ясно и както виждате, ние използваме, освен микроскопска морфология, използваме също и сканираща електронна микроскопия за някои от групите. Така че имаме и такива снимки. Така, и общото обобщение, което може да се даде за фауната на България, че имаме най-малко 1064 вида паразитни черви, които се отнасят към 505 рода и 141 вида, като тези, които са описани от България, са 43 вида от това обобщение. Сега накратко искам да кажа, че голяма част от нещата, които ви разказвах тук, всъщност се основават на изследвания, които са направени и от колегите от предишните поколения, от моите поколения, но също и от тези колеги, с които сме работили, млади хора, които сме обучавали. Някои от тях са вече на средна възраст. Но този слайд са хората, на които съм бил ръководител или съм участвал в научното им ръководство. Гергана Василева беше първата докторантка, тя беше ръководена съвместно с професор Генов. Също и Златка Димитрова, колежката, работеща се като доцентни от Софийския университет. И Ян Георгиев, за който ви разказах, че изучаваше ролята на сухоземните алкови за паразитната пневмония на овцете и козите. Павел Николов, който работеше в областта на таксономията на цистолите и в момента има частен бизнес. Ясен Мотавчиев, доцент в конкурс за професор. Надявам се, че скоро ще. То вече е ясно кога ще бъде тук. Но ще бъде избран в началото на следващата година или в края на тая. Анета Йонева е наша колежка, електронен микроскопист, с която направихме доста интересни изследвания върху ултраструктурата на спермиогенезата при застолите, които ни дават много информация за филогенията на групата. След това Анелия Бобева, която ръководихме съвместно с доктор Вестинджиев и която работеше по ролята на
клетъчни насекоми за пренасенето на хемоспорини по птиците. След това Мартин Маринов, който отново ръководи съвместно с професор Димитър Кинджиев и с холандската колежка Киара Маркети. Мартин направи етологични изследвания за характеризиране на влиянието на хемоспорините върху поведението на птиците. Борислав Стоянов, който работеше в областта на рибната паразитология, ръководихме го заедно с главен асистент Пламен Пасков, който за съжаление напусна института. Маргарита Маринова, преподавател в момента в Тракийския университет в Стара Загора. Нейният водещ ръководител беше Гергана Василева, аз бях този научен ръководител. Наталия Лучети, това е бразилска геройка, която ние ръководих. Бях и заедно в експедиция в Бразилия, но беше ръководена от нейния ръководител орнитолог, пък аз дистанционно помагах с определенето на материалите. Бойко Нелов, сега доцент в нашия институт, ръководихме го по молекулярна филогенетика на цестодите на древните мозайници. Го ръководихме го заедно с професорите Петър Христов, Георги Радославов и Тим Николов от Биологичния музей в Лондон. Яна Димитрова, която работеше по материали от птици от наши експедиции в Африка, от Етиопия и Габон, заедно с Гергана Василова и швейцарския ми колега Жан Марио. И Нина Вачева, която сега е в процедура за защита, която работи по Геродактилус, това са монгинеи, сладководни риби. И ние ръководим заедно с Анелия Бобева, която ни обучава на молекулярна работа. Най-интересното предстои тепърва. В момента нашата група има един много интересен проект, на който е ръководител Ясен Бутърчиев. Той след месец-два ще трябва да изнася академични лекции за професор, така че няма да му разказвам нещата подробно, но става дума за търсенето на баркодови секвенции за идентифициране на хелминти по птици. В този проект на Ясен ни обединява практически основната част от нашата изследователска група и в момента всъщност върви вече един по-напреднал етап по апробиране на различни секвенции за тяхната идентификационна стойност. Също това, което предстои, всъщност е, че през последните 10 години хората, които работим в областта на изучаването на цистолите, участвахме в един проект, който е по програмата планетарна инвентаризация на биоразнообразието, която беше финансирана от Националната агенция за наука на САЩ, National Science Fund. И благодарение на това ние събирахме на 10 места по света. Горе в ляво това са в Бразилия, в дъждовните гори, горе в дясно са дъждови
гори в Малайзия, долу в дясно е фьорда Хумал в чилийска Патагония. Имаме много събран материал, от който за сега сме успели да опишем много малка част. Това е добре. Са описани материалите ни от Габон и от Етиопия, по които Яна Димитрова направи дисертация. Но имаме много голям материал още от Малайзия, от Виетнам, от Мадагаскар, от Бразилия и от разни други места, които всъщност предстои да ги описваме. И всъщност с нетърпение очаквам да се поразтваря малко от други ангажименти, за да мога повече да помагам на младите хора от секцията и от Яна и Гергана, които работят с хори, за да напреднем по-напред в работата на този материал. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, както виждате, имам с какво да се занимавам да направим. Сега с удоволствие ще отговарям на въпроси, ако някой иска нещо. Апостол, заповядайте. Дали има някаква информация за паразитната фауна на проходните риби? Нали? Те си сменят средата с неща, които убива някои от паразитите. Да дали изцяло си сменят или пак частично да всичко се свежда към местното едно. Опасно ли да си идеш в кръг? Не съм много специалист в това. Може да работи да кажа. Не е опасно, я ще не е опасно. Които да оценяват. Ето. Да. Ние, както знаеш, на тая възраст се връщаме от едни по-ранни години. Можеш ли да разкажеш как се провеждаше младежкия семинар по наше време? Когато и аз постъпих на работа, и Влада. Когато затвориха... Да. Ами Емета... Ние сме се събрали да си приказваме сега пенсионерски спомен. Ами по едно време имаше проблем с тока. Нали, в държавата някакси да е било към 84 година. Държавата си беше построила атомна електроцентрала, там всичко, обаче сигурно много изнасяше. И в един момент казаха, че в институтите на парк може да се стои повече от 6 часа на ден. И че до 11 часа сутринта е забранено да се влиза в института, за да не се използва електричество. И след 17 да се напускат. И пък ние бяхме детското ни, научното ни детство беше свързано ние двамата, беше Чипев, Вълко Бисърков и Влада Пенева. Бяхме нашето поколение, което беше постъпило в лабораторията. И ние се чудихме какво да правим. За това време в София си завеждаме децата на детски градини, който каквото има прави и след това вече си излязох до къщи и се чудихме
какво да правим. И решихме, че ще правим семинар. И за всяка сутрин да се разбирахме в какво отиваме вкъщи. И сме били и в Върнета, и сме били и в Волкови, и в някакви там заведения също ходихме и обсъждахме въпросите на филмитологията, на екологията на паразитите, на анализа на света, изобщо до такъв. Да, и чакахме да стане 11 часа, да ми пуснат да играят. Само дето забрави да кажеш, че не забраниха семинар. Ретроградното ръководство на института каза, какъв семинар, младежки семинари, глупости. Турско училище. Забранява се. Ние затова се събирахме по квартири. Да, да. Мисля, че отговорих на мен. Аз мисля, че има още един въпрос. Още един от тази серия. Аз мисля, че ти си единственият човек, който се е опитал да убие научния си ръководител. Може да се твори малко светлина. Това също е истина, да. Но беше случайно. Научният ръководител професор Генов много искаше да изследваме Гюнтерови култури. Професор Генов беше добър специалист по херомитите на древните бозайници. И беше имаше много малък. Те даже май сега, доколкото знам, май вече не ги водите Гюнтерови, ги водите телевизорите. Ги водите от друго име, а Гюнтеровите са само в Мала Азия. Като човек, който чете редовно списание акта за говорите в България. И те живеят тези полети, които трябваше да лови по морското крайбрежие, в така малко по-навътре. Обикновено и сухи такива хълмове и гнездят, правят ступките на колониално. И заредихме ги с капани, с традиционни примамки и на другия ден отиваме, никой не се хваща. Сменяме примамки, пак никой не се хваща. И в един момент решихме, че ще ги заливаме. Една колония избрахме, ще я заливаме с вода, за да ги извадим и да ги съберем. Винаги с нас сме си имали и пушки. И намерихме една колония близо до река и намерихме кофи и тичаме надолу към реката, пълним кофите, качваме се горе, сипваме и много бързаме обратно, защото иначе ще попие водата и няма да стане достатъчно бързо. И тичахме 3 пъти, на 4-тия път вече по-малко, на 5-тия път едва ходихме с кофите, наливахме, погледите по леки не излизат изобщо. И в един момент някакво изгледа и мина, затича се някъде, обаче не можахме да я хванем, защото е много бързо. И решихме да ги чакаме с лопата. Обаче те пак не. Пак бягат и не можем да ги хванем. И аз взех една пушка и започнах с пушката. Тя на място, където са дупките, са няколко дупки на едно място. И аз насам, чакам, ще сме излезли. А ти сме се разбрали, че излезли, всички се дръпват и аз стрелям. А пък Вълков се опитваше с една лопата на мен. Генов наливаше вода. И в един момент се показва една силовка и в един същи момент
Гено хвърля топата и скача напред с ръцете. Аз стрелям и го пада съчмите между ръцете, когато той се опитва да хване мишката, а много и като се изправи Гено, понеже вече бяха разкаляни, цялото му лице беше с моите съчми и абе, Георгиев, ти щеше да ме очисти. Добре, че няма такива. Има ли някакво още нещо да кажа? Ами ако няма, предлагам да... Предлагам за 70 годишнината предварително да се пуснат билети, защото... 70 годишнината, когато правиш лекцията, предварително да се пуснат билети в продажба, защото така няма да се... За мен просто няма зала. Ами аз предлагам да преминем към... Официална част. Официална част? Аз като председател тук го бях. Аз ще продължа още малко, много необичайна роля. Професор Георгиев изпълнява тази роля. Най-напред искам да го поздравя за много хубавата идея да направи тази академична лекция по този специален повод. Така че, както си му е реда, ние решихме, че трябва да бъде удостоен с удостоверение и аз ще го прочета, че Институтът по биоразнообразие и екосистемни изследвания при Българската академия на науките удостоверява, че професор доктор на биологическите науки Бойко Георгиев изнесе първата си академична лекция. На бъдещ асоцииран учен на ИБЕК БАН и по повод на неговата 68 годишнина на 14 октомври 25 година. Благодаря много. Да продължа с още някакво. Със сигурност повода за днешната лекция е много хубав. Рождения ден на професор Георгиев, който е и по-специален рожден ден. Ние всички знаем колко много дължим всеки един от нас на него и институтът, колко много ключови длъжности той заемал и продължава да заема все още. Председател на научния съвет от учредяването на института, само някой ще припомня. Два мандата заместник директор на института, няколко пъти представител в общото събрание на института, няколко курса за докторанти, нещо, което е особено важно, мисля, че поне 3 води и са от най-посещаваните курсове, така че всеки в началото на кариерата си е минал през обучението при професор Георгиев. Така че ние всички в кариерното си развитие сме имали допир и сме били подпомогнати от професор Георгиев и в кариерата на всеки един човек и на всеки един учен идва и такъв момент, в който е специален момент на ново начало, когато човек може да се отсърси от вменените му задължения и да се натовари с 3 пъти повече за работа по своя собствена воля. Така че пожелаваме на професор Георгиев още много здраве, дълголетие и много активна работа все още да довърши своите проекти, своите трудове, които е намислил и които е започнал. От името на ръководството си позволявам на директорския съвет да връча няколко подаръка, които са с послание.
Едното е една картина, която се надявам да те вдъхновява и за почивка, и за работата, това, което има. Тук има почти всички екосистеми представени, така че да може да се наслаждаваш и да четеш вдъхновени. Другото е, след като ще пожелаваме да работиш още, ето този подарък, който също е символичен и който е да е винаги под ръка, за да може да записваш най-добрите идеи, които след това на компютър да доразвиеш, но ти винаги, както се казва, да не пресъсва перото, така че да можеш да и поздрав от името на всички. Не. Просто е картичка с най-добри пожелания. Няма да чета много и малко казах това, което е с най-добри пожелания от името на директорския съвет. Так, предполагам и от името на целия институт. Позадъчен материал. Позадъчен материал какво? Благодаря ви много. Благодаря ви, че Имам много приятно задължение, да, понеже направихме препратка за 70 годишнината, ще отварим някакво чудо, за да се получим. Фактически тайни неща, които да си купиш други тайни неща. Малко не го обясних, но в смисъла на технически средства, които да ти улеснят живота. Пенсионерски тайни. много задаваш. Балон дойде при нас. Благодаря ви много. Заповядайте да се